Заповядайте, колега Александър Томаш. Господин Томаш, кратък коментар първо за първата контрола. Това, което търсихме, го постигнахме през седмицата. Много съжалявам, че тренираме изцяло на изкуствен терен, но такива са условията в България. Най-важно за мен е в областта със здраве. Търсихме само позициониране и притежание. Получи се до някъде. Използвахме много момчета от школата. Виждате, че опитват се, имат много неща да учат, но всеки ден трябва да се израса. Така че доволни сме. Най-важно, че са здрави. Резултат ни въобще не интересува. На какво ще наблегнете в Турция по време на лагера в контролите? Футбол. Футбол. Ще наблегнем на футбол. Това е важно. Това ме интересува на мене. И всякакви други качества, ако няма футбол. Така че се опитваме да играем футбол. Това е. Наясно ли сте с групата, с която ще вземете за Турция? Имам предвид от гледна точка на това, на кои юноши ще влезат в състава? Да, групата е обявена, всички знаят. Четирима юноши ще вземем. Стоян, Никола, Надим. Само искам да видя сега как е, че Надим нещо почувства. Доктора да каже как се... Мисля, че всичко ще е наред. Постоянно ще вземем хора да тренират при нас. Даже с пет заминаваме за Турция, така че не зависи от нас, зависи от тях. Ние ще им дадем шанс, обаче ще трябва го фанат. Но какво мнение очаквате ли в Турция? Очаквам, но не на всяка цена. Какво е впечатлението ви от Майлсън и ще продължат ли пробите му? Да. И Камара пристигна днеска, така че двама души бъдат на проби. Мисля, че всичко нарежда с Никита, който трябва да е подписал в момента сигурно договора, пътува с нас. Така че това са нещата около новите футболисти. Дадете някакви повече подробности за Камара? Външен футболист. Правата му доскоро са били в Интер. Това, което съм запознат и видях. Но радвам се, че успяхме да го убием да дойде на проби. Защото като визитка е окей, но има неща, които не ми харесаха. Така че се обявим в Турция, може да видим абсолютно всичко. Продължавате ли да търсите футболисти? Освен тези тримата. Футболисти? Да. Футболисти. Кой не търси футболисти? Футболисти всеки търси. Съм Гвардиола каза, че не търси. Търси, убеден съм. Просто ме манипулира и ви му вярвайте. Към днешна дата положението с Мартин Райанов какво е? Футболист на Вирова. Казахте, че не искате да пипате ново по състава си на първата пресконференция, но седмица след това Камен Хаджиев си тръгна. Със сигурност не сте много доволен, защото и Георги Ангелов, пък друг от защитниците ви е контузен. Също така казах, че футбол е бизнес и все пак над мен има хора, които вземат решенията. Офертата за Камен наистина е на такова ниво, че ако ви извадете ми последно централен защитник за колко, къде е продаден и тогава мога да говорим. Все пак, значи нещо мърда, значи нещата стават, значи той се развива. За мен е най-важното, знаете ли кое? Желанието на самия футболист. В момента живота е такъв, че тези хора гледат личните си условия, които когато се разминават 2-3 пъти, няма как да ги спреш. Много от нашите футболисти има запитване, опитваме се да им говорим, да им кажем това, което искаме, какво искаме да направим за в бъдеще. Не е лесно, но и Гвардиола, ви го цитирахте, каза, че той не иска футболисти, които искат да играят в Ман Сити. Аз по същия начин. Все пак предполагам, че сте доволен не само това, че продавате защитник в чужбина и за самия Камен Хаджиев. Абсолютно. Това е добре и за мен като треньор, за екипа ми. Това означава, че работим, развиваме, така че добри футболисти, които искат да отидат в чужбина, да заповядат. Благодарим, колеги, виждате, какви новини са.